бих позволила да ни снимате. Питам. Напротив, нямате право да го правите. Имам право. Правя всичко. Както и вие имате право да изкубавате дърветата, така и аз имам право да ви снимам. Не, въобще да не снимайте. Тогава не скуби дърветата. И как да не скуби? Чуди, какво ти казвам? Не ме снимай. Не мога нищо да ми кажеш. Значи няма да се разправиш. Имам право да правя каквото си искам. Окей. Както вие имате право да правите каквото си искате. Не, това е частна собственост, пак повтарям. Няма частна собственост. Ама не скубете дървото, бе, господине. Не сте го посадили вие. Чуди, какво ти казвам? Не. Както ти не ме чуваш мене, така аз да чувам тебе. Това е частна собственост. И? И? Ти ли ги посади тия дървета? Нямаме този достатъчно. Нека да спреме. Ще се обърнем наистина. Да, обърнете се към общината, елате с техен представител, тогава имате право да правите какво искате. Това не е акт на общината. Напротив, няма значение това нещо. При положение, че всяко едно дърво, което трябва да бъде отрязано, трябва да се съгласува с общината, вие дойдехте и изкубахте дърветата. Било техна собственост. Техна собственост било. Било техна собственост, земята и затова скубат. Не, искам да се разкарате. Точно така и аз това искам. Идеално. Чупи на всичко отгоре. Не, беше запазено. Въпреки това. Нищо, сега ще си имам и номера на тъпата кола. Снимай. Така да им се види. Идеално. Ето господин, който е много наясно с нещата, ще отнесе един бърз акт.